Опа! Магия и се появих в кадър. Здравейте, приятели! Аз съм Венци и се включвам днес както на Facebook страната ми, така и в YouTube и Facebook каналите на Omai TV. Защо? За да направя поредния лайф муабет. Напоследък ми се отвори муабета и приказката и се с хубави хора си говорим тук онлайн. Запознавам и с хора, които правят интересни неща, правят неща, които си струва да им се обърне внимание. И на днешното включване, което така планирам да бъде не повече от 25 минути, ще говорим за един проект, един спектакъл, който стои точно зад гърба ми. Вие ще го видите, за птиците и хората. Така се казва това представление, което всъщност е плейбек театър. Може би, ако сте гледали предишните ми включвания, знаете, че засягам темата за социалния театър. Говорихме до сега няколко пъти за форум театъра, а днес ще поговорим за една друга форма на социален и интерактивен театър, а именно плейбек театъра. Ще поговорим какъв е точно този вид театър, какъв е спектакъла за птиците и хората и какво е неговото влияние над целевата му аудитория. За целта ще поканя моята приятелка Виолина Василева Александрова, с която вече сме разговаряли на Life Moabed, но по друга тема. Сега тя като член и на плейбек групата Story Catcher ще ни разкаже за тяхното представление и първо за това какъв всъщност е този театър. Здравей, Виолина, и добре дошла в моето виртуално студио. Как си днес? Здравей, Венци! Добре съм. Очаквам този разговор. А И аз и така го очаквам. искам да представя тази по-различна форма на театър. Плейбек театъра е съществувал още в средата на миналия век. Създаден е от Джонатан Фокс, американец, който е жив и здрав и до ден днешен. Практикува този театър, бил и в България. Нашия плейбек театър Story Catchers. Следваме този метод, работим по него от много години, но създадахме тази група през 2018 година. За нас е важно да работим с този метод не само за обикновената публика, но и за хора, които наистина имат нужда, по-специална нужда от театър. Имат по-специална нужда от театър в социалния му аспект. И в случая този проект, който създадахме и който е финансиран от Националния фонд Култура, е насочен към хората с онкологични заболявания, към техните близки и към специалистите, които се грижат за тази група, която не е малка в България, тази специална група Всички от хора. положения. Да, ние водим тази тъжна статистика по брой онкоболни на глава от населението. Но преди да влезем в спецификите на този конкретен спектакъл, ще разкажеш ли много набързичко какво точно представлява плейбек театъра и какво го отличава от форум театъра, с който вече сме запознавали моите приятели? При плейбек театъра съществува една много сериозна интеракция с публиката, в която обаче публиката става автор на представлението. Благодарение на разказите и на историите на публиката се създава спектакъл в момента. Тоест, има един водещ диригент, който успява да извлече специални интервюта от публиката по различни теми, в зависимост от темата може да бъде различна за всяко представление. В случая тя е свързана с онкоболните. Да извлече емоциите на публиката, разказите и конкретни разкази, които в същия момент актьорите, музикантите на сцената успяват да я сътворят и да я направят истинска, да я изиграят пред публиката.
Тоест, ако във форум театър имаме една сцена, която актьорите пресъздават и след това публиката се намесва, за да промени развоя на тази ситуация, така, то при плейбек театъра имаме изцяло подадени от публиката истории, така ли? Точно така. В момента подадени. Те са абсолютно неизвестни за актьорите и за водещия. Но актьорите и музикантите са достатъчно подготвени в своите импровизационни възможности и професионализъм, и в начина си на слушане, и в възможността да извличат есенцията от историята, така че след това да я сътворят веднага, без оговорка, без предварителна предварително договаряне между актьорите. Това се случва моментално на сцената. А как, защо избрахте темата за онкоболните и как така се роди идеята да насочите спектакъл специално за тях? Много мои колеги се сблъскаха с това заболяване през последните години. Тоест има така и един личен мотив в избора на на аудитория. Но в същото време, като видим в каква ситуация живеем, ситуация на стрес, на отделение заради пандемията, което усложнява и процеса на лекуване на тези хора, решихме, че това е аудиторията и може би ще бъдем полезни за тези хора изключително много, защото потискането на емоциите, това слагането на маска всъщност е свързано и с маските, които ние носим в живота. Маските да се правим на по-силни, отколкото сме, а всъщност истинската сила на човека е когато показва чувствата си и емоциите си и когато намери смелост да се изправи пред тях и да ги сподели. А споделянето, изразяването на емоцията, когато това е всъщност истинското владеене на емоцията. Когато успееш по някакъв начин да говориш за нея, да я споделиш, да я изпееш, да я нарисуваш и по този начин ти се освобождаваш от тази емоция и от болестта по някакъв начин се освобождаваш и се лекуваш. Да, в България е така много често срещано разбирането, че когато човек заболее от подобна болест или от нещо друго, той на никого не казва. Много от хората съобщават единствено на най-близките си хора и сякаш е срамно да си болен. Този проблем ли борите вие с вашето представление? И този проблем, да. Много често в България да си болен от най-страшното едва ли не е табу. Едва ли не ти си прокажен вече и край. Това те води до финала, до смъртта. Да се говори за смъртта също е голям проблем. Поне такова е моето усещане. Много е трудно да споделяме емоции, свързани с страховете ни, с фаталния край, с нашето завършване на жизнения път. Но в същото време, когато споделяш историите си, личните си истории, ти можеш да помогнеш на човека отсреща. Можеш да му дадеш крила. Можеш да му дадеш сила да продължи нататък. Разказването на приказки е било лечебно от хиляди години преди това. А това е един вид разказване на личната ти история, на личната ти приказка, на личното ти най-силно съкровено преживяване, което много често е обгърнато със страх, с вина, с гняв понякога.
но силата е да можеш да го изкажеш и да го видиш някак си отразено от актьорите от среща. И това отразяване дава сила на други хора в публиката да се включат и те също да споделят своите страхове или своите надежди или вяра. И в това е смисъла. Смисъла е да убедиш с изкуство хората в безусловната любов. Защото при изиграването то блика любов, блика истина, блика откровенност и всичко това се прави с изключителна съкровенност прямо историята. Ние в никакъв случай не се опитваме да я променим, да я изопачим. Ние даваме всичко, което сме чули, ние го изиграваме чрез нашия инструмент, чрез телата си, чрез гласа си, чрез музиката си, чрез пеенето. И тези истории са дар както и за нас, така и за цялата публика. Благодаря ти много, Виолина. Да споделим с нашите двама зрители в момента, със сигурност ще станат повече след това на запис. Колко, всъщност, вие вече сте направили две представления и сте изиграли вашия спектакъл, така да го наречем спектакъл, пред доктори, които се занимават с... Не само лекари, а и специалисти, по-широк кръг от специалисти, включително и психолози, и кинезитерапевти, и медицински сестри, нали, по-широк. Защо решихте пред такава професионална аудитория да изиграете спектакъл? Защото тя е обвързана с темата. Защото те също имат тези емоции, тези тежки преживявания, през които преминават и пациентите им. Те също ги преживяват по някакъв начин и имат нужда да изкажат и своите емоции помежду си, да ги споделят помежду си. Защото те не могат да споделят тези емоции пред своите пациенти. Те могат да ги споделят само помежду си. Само с хора, които са се сблъсквали с тази диагноза, лекувайки я. И така, изключително емоционално беше това първо представление. Искам изключително да благодаря на онкологичното отделение към ИСУ, че те подкрепиха нашата идея. Благодарение на тази подкрепа ние успяхме да осъществим този проект. И така искам да споделя, че един от лекарите, който застана твърдо зад каузата, също е поканен тук днес. Да, това е доктор Вера Магданова от ИСУ и сега ще поканим да се присъедини към нашият екран. Здравей, Вера, добре дошла. Здравейте, чувате ли ме? Чуваме те много добре, да. Ти изгледа едно представление, така ли? Да, за съжаление не успях на второто да присъствам, но чух страхотните отзиви от близките на пациентите, които бяха отишли там и те бяха много развълнувани и много доволни от представлението. А според тебе по какъв начин може да се да повлияе една такава форма на изкуството и такова представление върху самите болни? Ами, аз искам да ви кажа първо, че симптоматичното лечение, защото онкологичните заболявания се лекуват чрез специфична терапия. Тя включва лекарствено лечение, хирургична терапия, лъчетерапия. Това са нашите специфични методи да повлияем хода на болестта. Само че има една друга група терапии, които се наричат симптоматични, които подпомагат различни симптоми, които са предизвикани от самото заболяване, от лечението или от съпътстващи заболявания. И
психологичната подкрепа е важна част от тази симптоматична терапия. И има много проучвания, доказателства, че симптоматичната терапия заедно с останалите основни методи за лечение подпомагат качеството на живот и дори увеличават продължителността на живота на пациента. Така че симптоматичната терапия и психологичната подкрепа са много важни за нас. И в тази връзка изкуството като много интересен и много добър начин за психологична терапия при пациентите е необходим и си мисля, че в нашата страна трябва да се развива все повече и повече, защото, за съжаление, малко изоставаме в сравнение с останалите страни. И изкуството помага, то лекува духа, душата, закрепва я, защото много пациенти и техните близки семейства, при тях болестта или се развива бурно и много драматично, при други години наред болестта взема една огромна част от живота на човек и трябва да има нещо, което да ти помага да оцелеш през целия този период. Да ти помогне да закрепнеш емоционално и духовно, за да минеш през целия този път, през който вървиш. Ти си лекар, практикуваща, работиш в онкологията в ИСУЛ. Според теб как може да се приложи такава форма на арт-терапия в болниците? Възможно ли е това и има ли потенциал в тази посока? Разбира се, че всичко е възможно, стига да има достатъчно желание и работа в тази посока. Наистина, трудностите в последната година-две идват от пандемията и във всички сфери така, тя ни удари, ни затрудни, но мисля, че има тази тенденция. Ето сега и проекта на Story Catchers, който много ме развълнува и толкова много се зарадвах, че има такъв голям скок в работата с тези наши пациенти по отношение на арт-терапията. И мисля, че трябва да се върви в тази посока. Има възможности, има ресурс, просто трябва да сме по-последователни в тази работа. А кой предимно е добре да гледа тези представления, Виолина? Самите болни или техните близки? И трите групи имат нужда от това. И трите групи. Не случайно сме го създали проекта да бъде в три направления. Близките също имат нужда да повишат своя дух, защото те играят ролята на силния пред болните. През цялото време се правят на много силни. Но всъщност има много болка, много страхове, много несигурност в техните лични емоции и чувства и трябва да има място, където да могат да споделят за това. И такова място може да бъде едно такова представление или една такава група от хора, които преживяват същото, каквото и те. Онкоболните също. Те имат нужда да чуят какво се е случило с други такива като тях. Как те са преминали през това преживяване, през тази болка, през това страдание, как те са се справили и по този начин също могат да засилят своя дух и да повярват в себе си, че и те могат да се справят. Така че... Срещнахте ли в предишните представления истории от хора, свързани с напълно излекували се болни? Споделиха ли се такива истории до сега? Сега представлението, което предстои на 30 март, ще бъде първото представление пред онкоболни. За съжаление, то няма да бъде наживо. Сега, не знам дали за съжаление или за радост,
То ще бъде онлайн, защото ще могат хората да се чувстват по-защитени от домовете си. Имам предвид спрямо COVID-19, спрямо това заболяване ще се чувстват по-защитени. Ще видим как за първи път ще премине онлайн това представление. Онлайн то ще бъде по-различно, отколкото живото представление. Ние правихме вече такива репетиции, подготвяме се за 30-ти, за вторник, и представлението със сигурност има свои нови нюанси, които са чисто кинаджийски. Така че ние там търсим други средства, с които да се изразяваме, малко по-различни от тези на живото представление. Но със сигурност ще бъде истинско. Вера, към теб един последен въпрос. Вие, като цяло ти и твоите колеги, по какъв начин можете да подкрепите тези представления? Разпространявате ли информацията за тях сред пациентите, които са в вашето отделение? Да, разпространяваме, споделяме на нашите пациенти и на техните близки. Имаме и материали, които им предоставяме, флаери, разбира се, ползваме и интернет пространството, за да споделяме. Аз искам само да добавя това нещо, което също се спомена и за медицинските специалисти и нуждата, и при тях подобен род представления да се правят, и за тях е важна психологическата подкрепа. Тук пак ще кажа, че при нас, в нашата държава, това е много така оставено на заден план. Здравето и психическото здраве на медицинските специалисти, което виждаме последната година и половина. Нали, говориме повече за това, защото и специалности като нашата са много натоварени емоционално. И има нужда ние също да се справяме, да преработваме нашите емоции, за да може да вършим добре нашата работа и да останем психически и физически здрави, което е важно и за нас, и за нашите семейства, и за нашите пациенти. Все още това е като нали, работата с психолог, с такъв тип терапия при медицинските специалисти. Пак ние така малко за нас е табу. Все още смятаме, че за да говориш с някой за проблемите, които имаш в работа, е нали, недостойно, те показва като слаб, като невъзможно да се справиш с проблемите си, а това не е така. Всичките тия неща, които и Вилан каза, са много важат и за медицинските специалисти. Аз се радвам много, че Story Catchers избраха да имат и такава група представления за нас. Прекрасно. Много ти благодаря за това участие, Вера. Успех напред в проектите и все повече излекувани хора да има във вашето отделение. Да, извинявай, че те прекъсвам, но искам да ти кажа, че ние имаме излекувани пациенти. И нека това да подчертая, че рака е лечимо заболяване, когато се хване на време. И искам тук един апел и от вашата трибуна. Не закъснявайте с обръщането си към лекар. Когато имате някакви притеснения, оплаквания, винаги е по-добре да се обърнете към лекар, защото в ранните стадии рака е лечим. Има скринингови програми за доста онкологични заболявания, така че обърнете се към лекар и може да живеете дълго и може дори да забравите за това заболяване завинаги. Колко хубаво завършване от твоя страна. Много ти благодаря, Вера, за включването. Хубав ден ти пожелавам. И последно, Виолина, искам да попитам от твоя страна кога и къде ще бъде представлението и как ще може хората да се запишат за него. Ние сме направили събитие в Playback театър Story Catchers. На 30 март от 19 часа ще се състои онлайн събитието. Всеки,
който иска да се включи в събитието, може в съобщения към събитието да ни напише своето желание и ние ще му изпратим линк към самото събитие. Тоест, да, само да се присъединиш към Facebook събитието няма да бъде достатъчно. Трябва да си поискаш линка за Zoom, да, за да получиш, да, реално достъп. Да, в Zoom ще бъде, да. Okay. За Zoom ще бъде представление. Много благодаря тогава за този кратък, но смислен разговор. Пожелавам ти адвент. Предстоящите представления. И ако нещо друго интересно се случва около вас, ще си поговорим отново, нали? Говорим. Да. Добре, чао, чао. Чао, чао. Хубав ден. Хубав ден. И нови срещи. Чао, скъпи приятели. Радвам се, че бяхте с мен и моите гости. Този следобед, хубава неделя и до нови срещи. Чао.